Айде. Храна ли го това? Да. Все пак ще му дадем. Опа! Нали го снима? О, не. Куче ли дойде? Куче дойде, а? Това ли си го намери? Къде си го намери, не знам. Има предвид, че има нещо в едната буза. Виждаш ли го? Може. Мале, какви са лапичките. Падна в астъка, его там. Его там бе. Там. Хайде пак. Оп! Ой, какъв си. Миньор Перник. Хайде. Оп! Добре се смели се. Разумно. Иха. Това е Стефка Костадинова. Мани. Стефка Костадинова пасти деде. Наричи Полини. Плющят ми ушите, малко е да се каже. Долу е в астъка, долу. Направо Сергей Бук... Кучета има.